И коста, приятели, аз съм Вълкът Ангел и днес ще участвам в Мегле. Тук е един фен, задъра. Виждате го. Не му знам името. Представи се. Благодаря. Браво. Добре, айде аз ще оставям. Мога па да се видим. Ай. Задаря. Майс. Здрасти. Здрасти. Задаря. Арбе. Трябваше да изчакаме малко. Здрасти. Здрасти, дядо. Дядо, ко правиш, бе? Дядо, ко правиш? Спинкаш. Ама аз сега те снимам, нали знаеш? Снимам те. За YouTube, кажи здрасти. Ай, мама. Butterfly. Butterflip. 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 Батка, butterflip. Ще изляза и пак ще вляза, защото нещо се прецака. Нига. Добре. Как лечи, бе? Снимам те. За YouTube. И винаги има маха. Имам бутон. Бутон, който намалявам течи. Здрасти, бе. Джорджано! Джорджано! Ма това е Джорджано, бе! Ти си Джорджано, нали? Намерихте. Ти си Джорджано, кажи, бе, брат. На купон! Отиваме на купон! Ти се, нали? Кажи, че си ти. Намерих го, бе. Джорджано. Джорджано! Къде си? Джорджано. Сигурно е куче, вече.
А! Чай се скрия. Що си толкова черен? Задъра. Чуваш ли ме? Питам те, чуваш ли ме? Значи аз сега те снимам за YouTube. Не ма маха, моля те. Имам канал в YouTube и сега в момента снимам клип. Те, че му пишеш YouTube. Скажи, да си дам линк да видиш клипчето. Ай, чао. И се абонирай за мене. Така. А! И ето го венчето. Да. Ама, мисля, че не те чуват. Не бе. Нещо става, който говоря, не го чуват. Ба, може да те чуят, де да знам. Имаш ли канал в YouTube? Добре, гад се направиш, ми кажи. Ай, чао. Пак се зареждах с фенчи. Много дядовци, бе. И още един. Дето ревил газото от носа. То си говори сам. Коя песен трябва да опитам новинка за песента? Коста е! И това беше от мене, приятели. Да ви харесва това кличе. Ако ви е харесало, може да дадете на лайкче и да се абонирате за мене и за канала ми, втория канал. Аз бях Вълката Ангелов и до скоро. Бай-бай, бичес. Ви обичкам всичките да сте на добре.